Още да. То само като ми погледнеш детайлите. Но как е работено? Изработка? Да. Това са гребени. Човек просто се губи. Нормално. Или пълна. Омекската маска. Маската на омеките, да. А тя да не... Дявола, това с това. Това било отрезано, да си върна генеза, защото съм чупил. Опитвам да отрепи поредния човек. Със се по-натряскам, може би.